SOS Разтребители е реалити поредица, в която екип от професионалисти в почистването на силно замърсени домове и пространства разрешава тежки случаи по сигнал. Всяко разтреване се извършва в рамките на 48 часа. Спешният екип е съставен от 12 разтребители. Атанас към ония момент беше силно зависим. Бях извадил нож на Георги предишната вечер, преди да ме докарат. Това е комуната, в която се лекувах. Познато място. Ела, къмбек! Аз трябва да дойда да ви дам газ! Айде, работи, Си отрежеш крака. рачка пун. Айде, бе! Така работим ли? Шерифския отдел. Извинявайте, Много съм емоционална. вълнуваш се. Днешната история ни отвежда на едно различно място, което ще се окаже специално за хората от екипа на SOS Разтребители. Преди да разберем защо, нека се запознаем с лицата на случая. Казвам се Таня Църноречка. Намираме се в село Бракевци, терапевтична общност Феникс. Помагаме на хора с зависимости. Това място е вълшебно. Спасява и променя животи. Ето това е началото на пътя на моето възкресение. Не случайно нашата терапевтична общност се казва Феникс, защото в буквалния смисъл на думата ти възкръсваш от пепелта. Употребата те е докарала до възможното най-голямо дъно и след като си се лекувал тук, ти наистина си възкръснал за един абсолютно нов живот. Аз се казвам Росица Николова, на 59 години съм. Аз когато дойдох, това искам да кажа на хората, които са по-възрастни, да не губят надежда. Когато дойдох, бях на 55 години. Тъй като зависимостта е разстройство на цялата личност и трябва да се промени личността. Сещате ли се как на 55 години тепърва се променяш? Но това е възможно. Има надежда за всички. Стига да си на правилното място. Всъщност моделът терапевтична общност и създаден по този начин и въведен в България е от доктор Петър Василев. За мен това беше едно професионално предизвикателство. Вече имах опит като началник отделение по наркомания и във Военно-медицинска академия и разбирах, че терапията, която е много по-ефективна, е груповата, отколкото индивидуалната терапия. А този модел на терапевтичната общност всъщност съчетава структура, иерархично подредена, интензивна групова терапия и индивидуална психотерапия. И наистина, създавайки структурата, се видя, че тя работи още в самото начало. 67% от тези, които са завършили програмата след този период, са абсолютно възстановени. Тези стълби, когато аз дойдох, едва ме свалиха от колата. Не можех да ги кача сама. Изобщо. Бях в много тежко физическо и психическо състояние. Не можех да вървя сама. И за мен бяха проблем 5 стъпала. Това, което мога да кажа за екипа на Феникс, това са невероятни професионалисти. И хора, които са толкова отдадени, денонощно. Когато бях резидент, съм се очудвала как издържат. И казах, аз тази работа не бих могла да върша, без да знам, че след лечението, като мина една година чистота, аз станах доброволец, ме поканиха тук и след това част от екипа. Искам да ви кажа, че аз отказах от другата си професия, за да мога изцяло да се посвета тук. Въпреки че в финансово отношение не са измеримо между един адвокат и социален служител, но удовлетворението от работата няма такова съизмеримо чувство и стойност. Това е нашия хол.
Това е място, където провеждаме наши терапевтични групи по 2 на ден в кръг. Много е важно символиката на този кръг. И както и в свободно време, хората могат спокойно да почиват тук. Сутрин след закуска се събираме в кръгчето. Всеки казва как е прекарал нощта, как се чувства и се съобщава дневният режим, как ще протече, кой в коя трудотерапия ще участва и какви са му задачите и отговорностите за през деня. Тук включително сряда и събота има филм. Правим си като киносалон. Тук правим партитата за рождени дни, Нова година, Великден, Коледа. И за бъдни вечер направих 60 сърми, няма да го забравя. И беше много хубаво, едното момче като хапне, вика, страхотни са, едно мама ги е правила. И беше едно изключително топло и вълнуващо посрещане. Атмосферата, която е в общността, е близка до семейната. Всеки ден е структуриран по разписание, по часове. Всеки един от резидентите знае какво ще прави и няма време за скука. Когато се постъпва, за пръв път се назначава така наречения наставник, който буквално е сянка на новия човек и се грижи денонощно за него, да го подкрепя, да му помага, да го въвежда. За мен това е кауза. Тук въобще не става въпрос за никаква финансова изгода, а за една обществена мисия в полза на хората, които са се осмелили да търсят помощ, за да имат един нов, достоен и пълноценен живот. Учим се на чудото, а чудото е абревиатура на честност, уважение, доверие, отговорност. Случаят не търпи отлагане. Време е СОС разтребители да се заемат. СОС разтребители, здравейте. Така? Окей, поемаме случая. Виж, всичко е много хубаво, обаче някой трябва да свърши тази работа. Чакай, че ми звънят на втора линия, ми е по-важно. Извинявай. Кажи, Криси, какво става? Бачорски, имаме нов случай. Окей, разбрах. Пускам ти координати. Тръгвай. Подател на сигнала е братът на Даниел, Атанас, който е бивш резидент в терапевтичната общност. Притесняваш ли се, Наско? Така като ме гледаш, как ме виждаш? Сол. Не дей, всичко е наред, знаеш. Не пускай. Аз съм Атанас Бачорски, на 40 години съм. И за първи път попаднах в терапевтичната общност в село Бракиовци преди 6 години. Преди да стигна до тук имах тежка злоупотреба на алкохол и стимуланти. Значи аз знаех, че имам проблем, обаче обикновено близките на хора, които имат зависимост, за да успеят да ги накарат да се вземат някакви мерки, използват ситуация, в която човек изпитва вина. И аз в този момент изпитвах вина. Аз бях извадил нож на Георги предишната вечер, преди да ме докарат тук. Аз имам проблем с гнева. На мен ми е трудно да се справям с гнева. Имам гняв, който е задържан години наред. Това е свързано с моята сексуалност, с това, че аз съм хомосексуален. Трябваше ми много време да осъзная какво се случва тук и че то има смисъл и че има полза за мен, защото полека с времето, ден след ден, започваш да трупаш вътрешна сила. И тя е резултат от това, че имаш дисциплина и полагаш едни усилия и то е едно да имаш една градина и да я копаеш и да я поливаш. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Познати персони. Голяма изненада, господин Бачовски. И за мен. Но се радвам да ви видя. Аз те вкарах Атанас в комуната и да, и не. И със сигурност аз подкрепих тази идея. Идеята беше на Георги, предложението беше на Георги да го вкараме в комуна. Това е
обект, в който се работи с такъв тип хора, зависими. И Атанас към ония момент беше силно зависим. Когато си такъв, ти не можеш да се контролираш. Атанас е от хората, които много рядко се впечатлява от нещо. Когато осъзна къде е бил, всичко, което е оценил, ни го предаде много точно и много ясно. Има много богатства в цялата тая терапия и в тая ситуация, така ще я нарека. Защото през болките, проблемите и трудните периоди и истории на останалите, ти осъзнаваш колко е ценно всичко останало, което ние го имаме и не го виждаме. Атанас осъзна и ми предаде, че много лесно може да се откачиш от пороците. Стига да искаш. Да влизам? Караул, отвори вратата и проверка. Добър ден. Не може да му подаваш ръка, той трябва да те провери сега. Ама мисля, че това сме го запомнили в годините, обаче явно имаме пропуски. Изключително ми е приятно да ви видя. Сега вече добре дошъл. Добре дошъл. Разговарям. Много се радвам да те видя. Каква любов. Добър ден. Здравейте. Здравейте. Да Да видим. тръгваме. Познато място. Да. Какво ти напомни? Веят. Ти напомня. Веят спомени, духът има. Един след друг, един след друг. Нас това е по-отбор и струва. Искам разтребителите да дойдат тук, защото това са хора, които обичам и познавам много добре. И исках за малко да се докоснат до това, което ми се е случило тук и до силата на кръга. Искаше ми се хората, които гледат, да знаят, че има такива места и че има начини да се справят с тия проблеми, които имат. И че има стигма. И единственият начин да бъде разрушена е да се говори. И третата причина е, че ми се искаше чрез разтребителите да помогнем за подобряването на материалната база в терапевтичната общност. И какво искате да направим? Като за начало, може нещо да направим за тези пейки. Доста са убити от времето. И много са ползвани. Мисля, много. че природата ги е ползвала повече от вас. Още от начало става ясно, че мястото се нуждае колкото от чистене, толкова и от облагородяващи дейности. Ще ги оправим, няма проблем. Това ли е? Това е само началото. Почваме. Добре. Пейки, деди, То знаеш ли какво ще правиш? знам. Айде, дай да видим. 30 години се уча, за да знам. Поправка на пейки, Имаме още едни пейки. Ако може и за тях нещо да се направи. Тук провеждаме сутрешните и вечерните групи. Ще ги оправя. Щом Ще казваш? смениме цялата дървения, ще лакираме, ще поелисаме. С кем да си го ползват. Айде да видим. Айде да видим следващата спирка. Здравейте! Добър ден. Добър ден! Какво правим тук? и нов цокъл. Може да направим да дигнем от същите плочки, да дигнем един цокъл, за да може като се подпират пейки и нещо там, какво е имало, не знам. Да. Шкаф е имало, да, и после сложите и два шкафа, няма проблем. Тук за този ъгъл има ли изненада? Да. Ако може да се разчистят тези дървета, да се оправи тази изгория. Това е по моята част. И Някаква магия да се направи за като Да. цяло. Искате да се облагороди малко обстановката, така ли? да, Разни матраци, чудеса да, изчезват. изчезват. Добре, да, защо не си го направите вие? Не ни стига времето. А що ни вземете да помогнете вие? А това тук чудо
Всички заедно. Сега разбрах, що съм тук. Добре. Ами, И този буклук, ако може Може. да изчезне, ще е много добре. всичко е много хубаво, обаче тук има доста пластмаса, има хартия. Малко разделно изхвърляне трябва тук. А и по принцип в ежедневието не е лошо да ги разделяте видовете отпадъци. Хубаво е. Все пак сме си Европска уния вече, миличка. Точно така. Тук е много нещо. Много буклуки отдолу. Това е валяло го е. Било го е. чувства, спомени, едно връз друго. Добре. Лично твой. Може Давайте би. да видим. Нещо за спомен си взимаш. Не, миличка, тук има една дупка, през която избягах първия път, като бях в... Къде е тази дупка? Не мога да кажа. Човек трябва да я открие сам. А пред нея ли се върна? Я по-добре покажи тук какво ще правим с... Може ли да ги подредим тези дърва? И така... Трябва да се подредат, ама и трябва да се завият, за да не ги вали. Добре, Тая тези пластмаса по същия начин. ще Добре. отиде обаче за пластмаса. Да, за пластмаса ще бъде. А там също има едни... Добре. Давайте ги погледнем тия дръвца, че да на там също е интересно. Хайде. Нищо работа. Тук нещо правил ли си? Нищо работа. Ако беше нищо работа, защо е така? Няма да забравя, мисля, че в една от летните седмици през не знам коя година, дори и дърва са рязани тук, доброволчески. Да, бе, да, то се реже дърва. Добре. Просто трябва да има един относително грамотен човек, който може да работи с циркуляр. Във вашата група има ли такъв човек? Има винаги. Режи се, За всичко. под навес. За всичко. Не знам, може и тук да се подреди, може и в навес. А тия буклуци отзад, как са се озовали тук? То е интересно. Я кажете. То са котлони, кухни тук, дивани, колела, лампи. Много ми харесва. Още има ли? Давайте продължаваме. Но няма. Дайте го и малкото. Даниел истински се вълнува. Защо в комуната се е натрупал толкова много буклук? Защо сте събрали толкова много буклуци и не са оправени във времето? Защото са по-специфични. За всеки специфичен отпадък има начин, контейнер, винаги ще изпрата и ще съдействам. Така че просто звънни, ще изпратим. Навътре ли влизам? Да. Има ли още в двора? Не. Не, това е двора, нали? Да. Добре, ако поемем ангажимента за буклуците в двора, ти можеш ли поемеш ангажимент, че за напред ще има някакво разделяне? Ангажимент? Да. Да? Да, защото ще ми бъде по-лесно. Добре. След като Таня се ангажира, че ще събират отпадъците разделно, групата влиза за оглед в помещенията, където също се оказва, че има нужда и от чистене, и от ремонти. Дайте да влезнем вътре. Хайде. Тук може ли да пребоядисаме? Нека аз да ти обясня какво може да направим. Добре. Може да пребоядисаме всичко, сложим едни хубаво цокълчето, миете да не се сипва стената, тук да изкърпиме къде слагали радиаторите, да смениме столовете, оттам нататък колешката. Аз задължително искам да измиеме стъклата, да изпереме диваните и подовете. Тук май ремонтите са повече от чистенето. А тук Ей! тази стена я нарисува една много чаровна девойка, която премина успешно програмата и в момента е студентка в чужбина. Браво! И за което ще и възстановим творчеството. Там е по-особено, защото сега трябва да направя всички видове цветове на дъгата
и да ги нарисувам като слънце, да повторя всъщност нейната творба и това ще го направя лично. И какво правим? Това е кухня. Едно основно почистване, малко нареждане и готови. Да. Добре, нагоре. Айде, Нагоре. кой знае какво е горе. Има си работа. Да го видим това втория етаж. Как да няма работа? Тук. Дясно. Същата работа. Тук положението е... Гледай какво става. Гледай. Стените са в ужасно състояние от влагата. Всичко това трябва да се свали, да се прешпаклова, да се грундира и да се боядиса. Шпакловаме, боядисваме, махаме гардероба, за да е широко и готово. Това са мъжки стаи. Тук необходимо повече се подреди. Да се измият прозорците и Кристина, може би, може да вземе някакво отношение към мъжките матраци. Разбира се, ще ги изпереме. Тази мъжка ли? Да, тази е мъжка. Тук трябва да се проветрява по-честичко. Все пак са мъже. Добре, разбрах ви. Давайте тогава да излизаме. Наясно съм какво правим. Отиваме навънка. Добре. Добре. Айде. Наско, Ела, къде отиде? ела да видиш, тук моето легло. Предишен път, когато бехме двамата тук, ми каза, че приятелка ти е бремена от друг мъж. Кога беше сега? 8 години. 8 години. Оказва се, че 2018 година съм бил тук на посещение при Атанас. А в миг, в който съм имал, и аз казус в личен план, тогавашната жена до мен, разбрах, че е бременна от друг мъж. Беше ми много трудно, признавам. Първосигнално и аз бях готов да се хвърля от 50-ти етаж, но всъщност се разбрах със себе си, че това е възможно най-глупавото нещо, което мога да направя. И се разделихме до ден днешен. Нямам лоши взаимоотношения с тази жена. Нямам лоши чувства. Напротив, вярвам, че така е трябвало да стане и към днешна дата аз имам страхотна съпруга. 3 здрави дечица и съм един истински щастлив човек. 8 години. Трудни времена бяха. И стане се едно по-лесно. Мисля, че никога няма да е лесно. В живота винаги е екшен. Смятам, че вътрешната нагласа е едно от най-важните неща. Моята нагласа е, че аз ще излезна от този проблем, а рано или късно аз ще излезна. Няма друг вариант. Моята нагласа е, аз се дава, аз съм се отдава. Ти малко ще го... Мене не ме мисли. Сега казвам така, 4 човека, бригада, опа. Помниш? Няма какво да мисля. Вие сте го взели решението. Щом съм тук, Така е, гледам, знаете какво искате и какво трябва да се прави. така е. Ти обаче оставаш тук Окей. през цялото време, защото работа е много. Съгласна съм. А моята е малко. И аз оставам. Стига се оплака. Искам да малко да облегчиш работа на разтребителите и да докараш голям камион с щипка. Добре. Много зад този буклук. Как го дават времето? Утре го дават лошо да вали. Затова веднага трябва да стартираме с дейностите от отвънка. Включително и той. В такъв случай започваш с майсторите отвънка, мокрите процеси да изсъхнат. Утре ще ги продължиме. Пейки, плочки, всичко си Аз знам. днес... Отвънка всички буклуци. Окей. Разпъвайте лентата, взимаме случая. Ясно е, че Даниел и разтребителите поемат случая. Давай, де. Айде. Леле! Много сериозно тук охраната. Винаги готов. Емоционално съм свързан с това място и конкретно с Атанас.
имам желание, имам възможност и ще се радвам да влезнем с разтребителите вътре. Айде. Симона, здравейте, колеги. Ги краката. Ненада! Здрасти. Гого. Hello. Сега. Знаете ли къде сме? Да. Да, ще да обясним. Някои са били тук, някои от вас не са били. Това е комуната, в която се лекувах 2 пъти. Идвала съм тук и друг път, когато е бил Атанас. Първи път, когато беше тук, той беше 8 месеца. И на всичките ни беше много трудно. Всъщност той още от първия път, когато беше тук, се промени много. Това е важен момент в живота му и затова иска да го сподели с най-близките си. Имаме задача да я разтребим. Имаме и за чистене, и за изхвърляне. Обаче, Наско, понеже е част от нас, а в този вид няма как да му се случат нещата, с Яна и един гъщерен зон. Айде, ми. Айде. Сега, най-вероятно утре времето ще е лошо. Затова ви предлагам да стартираме с дейностите, които са на двора. Имаме да сортираме боклуци, за да може да дойде контейнер с щипка и да ги изхвърли. Имаме и рязане на дърва. Гого. Гого. Аз ще режа дърва. Да, защо не? Ти ли справиш разпределение? Да, аз го правя. Оле, майко. Марио също има доста неща, които трябва да свърши от отвън. Той ще разпредели останалата част от хората. Предлагам ви обаче да тръгваме и времето напред. Айде, давай. Тичмо. С много смесени чувства съм към тази локация. От Атанас съм слушала страхотни неща и знам колко много му е помогнало. И съм благодарна, че имаме възможност да дойдем тук като разтребители и всъщност да допринесеме, доколкото е възможно, за по-подредено място, по-чисто, да помогнем ние да ги научиме, да вземат и те от нас нещо като умения и да ги използват за напред. По традиция Яна преоблича Атанас в костюма на СОС разтребители. И работата започва. Да не скочи някой караконджо. Караконджо ли? Това, което ни чака тук, отново е доста работа. Подбрала съм хора, които със сигурност имат и лично отношение към въпросната локация и знаят какво вършат като разтребители. И ще го дигнеш малко, Криси, кашоните трябва ли са пак? Не. Само пластмасата, касетките. Къде ще го дигнеш, бе, брат? Криси, ти какво се качи отгоре да раздаваш заповеди? А кой ще ги вземе от тук? Ела ти? Ми се дойда сам. Падне Айде, чак, Криси, сега ли си центъра на вниманието? Най-горе се качи. Те да си отгоре, бе! Сети да си на върха. Да върви по мене. Там отдолу има една черна. Има, ама. Има, ама тя трябва да... Сега да видим тук как се работи, Криси. Ама не да взима темата това. Амрах! Сега... На този човек един му оцели. Една бела риза трябва да му купиш. Не, бе, това е кашон, бе. Не знаеш какво е пластмаса. Не, слизай. Ела, къмбек. Добре, секс. Антон и Антон почна на английски, ние сме... Дай ръка. Дай. Боливуд. Добре, всеки момент трябва да дойде щипката. Какво значи всеки момент? Ти ли организира? Да. Кога ще дойде? Всеки момент? Какво значи всеки момент? Тук до 2-3 минути. Георги, нали с тебе се разбрахме да почнеш да режеш дървата. То ми тук такова. Аз ти си дах, че няма да режа дърва. То? Никога не съм рязал с резачка дърва. Не знам дали мога. Много скоро Даниел се появява на обекта в типичния му стил – звикане. 15 човека седят и гледат, един работи. Ние току-що спряхме. Аз трябва да дойда, да ви дам газ, да почнете работите. Ма ние току-що спряхме. Ето такива хора искам да работя. Работиме. Да ви представя нашите двама доброволци. Заповядайте, колеги. Дайте ги аплодираме. Браво! Добре дошли! Така, Наско го познавате, Янчето го е преоблекла.
Касетките отделени. Много му отива Всеки червен. момент ще влезне в камиона. С типката дига всичката хартия. Добре. Давайте камиона сега като дойде, докато Ма тя Криси не знае дали идва. Глупости, Оле, камиона пред лъжате. вратата пристига. 20 човека ми трябва да работите. И какво да правим? Искам разпределение. Започват да режат двама дърва. Да. С резачките, всичките дърва се вкарват вътре в бараката. 2 колички, ето тук тази пепел, всичката зел. Ама що викаш, аз не мога да... Искам да ме слушате, да не ме Ние с подминават. сме добре. С намерението сме зле. 2 колички, 2 души и започват пепелта, ще посипваме там в една дупка. Разбрахме ли се? Те предложения. 2 с резачките към дървата. Георги. И 30-40 10 човека започват да носят. А ти какво ще правиш? Аз давам зор, как? Дойде да ни организира, ти не знаеш. Айде. Моля ти. Айде, милички, айде Айде го, поработиме. Дайте, че режиме ли няма дърва? време. Не, Айде. Резачките Антоне ги организира с двама души. Моят. Томан дес. Давай. Айде, let's go! Има много бокуци. Чакаме камион да дойде да може да почваме да ги товариме. Идва камиона! Айде малко се фанете в работа. Какво трябва да носиме камиона? Да държи мишкинката ли? Имаме в дъното една голяма купчина с хартия кашони. Това с щипката трябва да се дигне и го вкараш вътре. Този камион е с щипка и с него се товарят бокулци. Обема на коша е около 20 кубика. Така работим ли? Шерифския отдел. Много добре ти дойде тази идея. Много е важно, когато работим, да имаме правилни идеи и да си вършим бързо работата. Ефикасна работа. Ефикасна работа, да. Това не мога да дигнем Точно 10 човека така. един ден. Точно така. А гледай сега, с ръце, с кръстени. Да, така мога да работя цял ден. Сега, трябват ми 1, 2 мъже, И на мен по принцип. 2 мъже и половина ми ти трябват. И на мен, като на мен, Трябват имаме ми 3 жени. 1-2 мъже. Яват от 3 жени тогава. Ето, аз ти казвам, Елички. Абе, що ме Елички! Боже! Ела, виж! Велики! Вагоните, какво? Жените сме за работа, мъжете са да седат. Сега. Бокочаците трябва да ги събереме на едно место. Тук на едно место. Поиска 2 жени и половина и дойде Георги. Ама Георги не ли? Само да не е около дърветата. Да. Ами, Георги има едни страхотни качества. Едно от тях е много умело и хитро да подбира работата. Със сигурност с дървата определено не е неговата сила. Аз не го виня за това нещо, но да, иска ми се да се научи. Гледам една камара от дърва, които трябва да се нарежат, да се нацепат горе-долу около 7-8 кубика. Като гледам, имаме много работа. Така, вече може да палиме резачките. Решила съм, Георги не се резачката днеска. Решила съм си го, на късмет ми е. По принцип, като Кристина ми казва да взимам резачката и да почна да режа дърва. Аз не мога. Искам да ми покажеш как се реже. Айде, добре. Ама ако аз ти покажа и мога, ти какво ще ми дадеш? Айде, покажи ми Дайте как ми се... резачка! Искам тя да ми покаже. Абе, сложи я долу, бе, жена. С крак. Криси, не така. Кристи, си отрежеш крака. Абе как си отреме, виж къде ми е крака? Иначе викаш, че запала. Бегай. Абе има ли масло? Дай там, чакай. Тук нека той. Дай на мене, дай. След провала с резачката, Криси признава поражението си. Явно не мога. Не си мога да реша дървата, тъй като лития ми ще се занимава. Явно не мога да реша.
Гледай. Е, това са моите хора. Великани. Така мога да обърна една планета да изчиста. Е, с такива хора. С големи сърца и с много желание, с много любов. Тук събрахме 2 камиона, което е около 40 кубика или 6 контейнера. По-късно, докато събирането на букук и рязането на дърва на двора продължават, жените се заемат и с помещенията. Хайде, момичета! Мене ме викат само нещо за... Къде е, бе? Кой те вика? Не, вика. Чакай. Айде да отворим прозор. Вие пратите ли си обувките? Не, това не е от нас, стига. Сигурни ли сте? Янче, давай да търсим и мен. Да, няма ли да бутате свои? Или е чорап, или е... Хора, това не е един чорап и не е една обувка. Нещо. Добре, дайте да си разпределиме зоните и да търсим. Дайте да си разпределиме, да. Абе, дали не е от тук, а? Я и някой тук да дойде пак да помериш. Я да видим дали меришме на едно и също. Не. И как не? Тук мерише на прах за пране. Според мен, ако извадиме целия багаж, може и да намерим някой чорап от 48 година. И пири първо. Са кучето ще надуши, гледай сега. Какво прави? Ласи! Лека, ласи! Какво прави сега? Ще дръпна за джоб. На мъж капот от фитнес. Не, чорап е според мен. Всеки път хабли. Само не разбрах, чакаме ли за пране да отдела ли да вземат Да, отдела отделиш неща? на пране, обаче искам да се организираме малко по-поженство. Махаме всичките завивки. И ги пререждаме на ново. Да, и всичко, което е шишета, да, изхвърляме. Искам хубаво да си опънеме чертапи, да, ако трябва някъде да чершафосваме, да махаме. Искам хубаво да обезпред, да завършиме. После накрая ще си удариме пода хубаво да е ароматизиран. Имаме да подреждаме стаи, повече дрехи, трябва да позавършиме прах, да оправим подовете. В общи линии това е нашата къщна работа. Да поподредим и да помогнем на обитателите, да им е по-чисто и по-свежо. Геле? Епа. Те поземаните свършили. Геле! Ела да видя какво сте направили. Ядосан, че работниците не са си на местата, Марио започва проверка. Така, Влад, сега тук. Какво става? Веро, само да разпределиме. Ало! Рачка Пун, айде бе! Не, чакай, само да им кажа какво трябва да правят. Ама 3 човека за тази баня, тя е 2 квадрата. кафе. Аз ще ходя да пия кафе. Те ще чисти после. Вземи тогава едно за мене. Наказание, да знаеш. Влад, тук почваме. Врати, почки, туалетна чиния. Всичко трябва да го лъснем. Нали знаеш как се чисти баня? Само тук по принцип аз съм по тежката част, аз с чистенето, нали знаеш? Добре, бе. Но за тази цел аз имам човек до мене седи и ще го фокирам. Добре, Амрек, ти знаеш ли? Какво правиш ти тук? Можеш да вземеш друг нещо. Тези ръце са родени само за броене на пари и за плащане. Чакай малко, аз кога съм дошла да ти проверявам на тебе маркучите на пералнята, ти дойде тук. Аз не подлежа на проверка. Айде, Велики, ние приятна сами се оправяме. Ще се справиме. Достатъчно хора сме. Работата е много, но не е трудна. Доста работа за това време, което ни даде господин Бачорски. Колкото е чаровен и мил с дамите, толкова Марио е строг и критичен към своите работници. Танасе! Къде си, бе? Айде бе, моето момче, айде бе! По-живо, бе! Що? Не ще си търся друга работа. Айде работи, бе! Колко пъти съм ти казал, влажно е. Какво ми се моткаш?
Пейките си ми е страст. Аз съм дърводелец. Имам цех дърводелски, работя дърво и то мога да кажа успешно. Тука, ало! Добре, бе, Айде, бе. чакай. Айде! Нема добре. Нямам време да си видя внучетата от тебе. Само мълчи или да и бегачиш. Води си, аз си върша работа. Айде. Като се измора в къщи, понеже цеха ми е в двора, си слеза долу да си пусна някоя машинка или да реза нещо, за да ми замериш на дърво и си отпочивам. Така че пейките ми са детски спомен. Спешният екип е съставен от 12 разтребители. Днес ще ви представим още един от тях. Когато нещо е счупено или просто не става за гледане, идва той. Супер Марио! Аз съм Марио. Супер Марио. В неговата игра всяко оправено нещо е плюс един живот. Аз съм и супер дядо, викайте ми деди. В фирмата съм от 2 години. Тук се работи с удоволствие, понеже съм си на мястото. Боядисва, ремонтира, оправя и връща живота там, където вече го няма. Мой помощник в работата ми е Влад, накратко зет ми. Аз даже здраво, искаш ли да направя някакво клека? Не, клеко не въпрос. Дръж, че трябва да ти гледам внуците. Влад е баща на моите най-любими същества. Внуците. Защо така се разчувства за внуците? Защото много ги обичам. Те ли са твоята слабост? Те са ми най-голямата слабост. Бачорски, той не прави бизнес, той лети. Не така, не така. Правичко. Дай. Така. Леко се едно гладиш жена. Давай. Цел живот жени си гладил ти, не ми. Обичаме да се шегуваме до някои граници. Имам респект, че все пак ми е шеф. Добре, ай. Чакай. Ако обичаш, ходи си почивай. Айде, дай ми шапчицата. До тук беше моето момче. Обичам да е направено както трябва, не просто да мине номера. При мене не става само чисто, а става като ново. Роти, вземи ти масата направо. Те ще му преснеш, Нали само виж, Марио минава на проверка. Да. Те раздадат там, че половината екип е бенгиви. А вие ядете ли? Ядеме. Ма ние сме оправили една стая, бе, човек. Добре. За цял ден, добре. Имаш още 5. Ай. Добре. Айде. Когато проверката на Марио стига до Влад, той не само го проверява, но и остава да му помага. Струва ми се, че нещо така малко потупа ме гледаш. Има ли нещо такова, истина ли? И как ми се струва на мене? Не ти се струва, а как да те гледам? Няма нещо, дето да те притеснява, нали? Не, за да не ме притеснява, за това те гледам. Те ли, Марио, на последните 2 обекта го наблюдавам, че така доста зорко ме наблюдава. Той се притеснява, може би, от някаква близост към неделно с колежките или нещо от сорта, тъй като всички знаят, че аз съм мъж на дъщеря му, нали? Притесняваш ме, защото така аз ако изглеждам, знаеш колко че се притесняват. Ама, началник, ви сега, ти знаеш, аз съм ти казал. Да, аз като съм с една жена, съм си с нея, няма какво се притесняваш, ако за това говорим. Ние за нещо ли говорим, или за лични неща? Колко си досетлив. Искам ти кажа, изобщо да не се притесняваш за такива работи, видиш. Но така е, има много жени, ама той да има глава на раменете. Няма да му гледам аз децата. Яна и Елица се появяват в точния момент с желание и те да помагат в боядисването. Душичките. Какво сега? Ще помагаме как способ. Мани, че после ми се сърдат и ми се карат. Абе, сам си бъдеш с мани, са... Ще ти давай това.
Спокойно, аз съм насреща. Гледам го, даже сам не съм плакат, че много съм го гледал. Прекалено. Сега се едно не знам какво. Да, и аз ще помогна. Внимавай. Имаш нужда от помощ. Опа. Янчето е така симпатична жена, добре сложена е. Не бих отрекал, че фаща окото, но реално в наше отношение всичко е чисто колегиално. Янче, не натискаш децата, ще му навичка. Значи, тук са шефовете, тук са работниците. Не така. Мамо се казва така. Голема школа. Вижте. Би дала да тичам, нали? 61, кой знае? Гледай. Вера, не по-лесно се работи. На 4 искаш да кажа. Не една, две, демек да я повдигне. Аз видях. Дайки я намек. Ще ти разкажа. Началните ги разбират тия неща, бе. После се прави на типа. От малък. Аз обичам да се закачам. Обичам да флиртувам. Деди Марио, според мене, при млад зет винаги трябва да има едно на ум. Това не е първата провокация на Яна към Влад. Гледате неизлъчени кадри от разтребването в село Самуилово. По време на почивка мъжете молят жените за бира. Ето как Яна сервира бирата на Влад. Ама тя се разлива тази бира. Айде. О, Янче, благодаря ти, душицата ми. Добре, Янче, моля само да се размираме, извинявай, че мене вече ме е страх да дойда от тебе. Еми, някакси... Пак гледа. Пак гледа. Човек не може да се завърти без да го... Гледа, без да го гледа. Той според мен е с такъв тъст, освен да мълчи, друг шанс няма. Америк с челмата мога да мине на черен жребец. С оранжевата челма. Имам нужда, освен разтребването, колегите да видят, да усетят и да изпитат всички тия емоции, чувства и всъщност да се заземат. И да погледнат по един различен начин на живота, който имат всеки Божи ден. Защото онова, което всички ние ще видим вътре, не се вижда всеки ден. Разтребителите се включват в кръга на доверието заедно с обитателите на комуната. Всеки споделя за какво е благодарен. Пръв започва Атанас Бачорски. Добро утро, аз съм Атанас. Добро утро, Атанас. Благодаря за това, че имам възможност да съм тук в кръга отново. Благодаря на всички мъже и жени, които са седели в кръга преди мене и които ще седят след мене. И благодаря за това, че съм тук с вас сега. Много ми се искало да имате възможност, да имам възможност да съм с вас тук. Това място е много специално за мен, много специално. И се радвам, че може да го усетите. И ви благодаря за това. Да бъда в друга роля на това място и в кръга беше различна емоция за мене. Още повече, че заради това, че те бяха до мене тия хора. Брат ми, Михайла, Георги, Антон и другите. Вълнуващо. Добро утро, аз съм Кристина. Кристина. Благодарна съм и съм спокойна, че и днес ще прекарам ден с хора, които са част от моя личен и работен живот. Личен живот нямам. Личният живот е моята работа и моите колеги, които в някакъв етап от живота ми се превърнаха и като мои най-близки хора. И вярвам, че и днес ще си прекараме прекрасно и ще свършим това, за което сме дошли. И ще научим и нови неща. Благодарна съм и съм смирена, че съм с хората, които обичам, защото в годините, през работния процес, ние изградихме едни страхотни, силни, стабилни, лични, приятелски отношения. Много съм емоционална. Това място ми действа много различно. Идвала съм и друг път тук. И си спомням, че много дълго време след това имаше следа от това място в мен. Мисля, че и сега ще е така. Човек много повече се замисля, много повече по различен начин гледа на нещата. Много се вълнувам и съм
радостна, че съм тук с вас. За Атанас е важно да изживеем емоцията на това общество, защото освен, че той е бил тук да се лекува, той го приемам и като кауза. Когато бях малка, много боледувах, имах много сериозни здравословни причини, заради които бях почти постоянно по болници. И тогава мисля, че се научих да се радвам на малкото и да оценявам това, което имам. Затова искам да благодаря първо за това, че тогава оцелях и за това, че се научих да бъда щастлива. И най-вече искам да благодаря на екипа, с който работя. Те са много повече от колеги. Това са много важни хора за мене, с които аз живея, творя и се чувствам много добре. Затова искам да ви благодаря от сърце за всичките моменти, в които ме изтърпявате и много се надявам да бъдем още много дълго време заедно. Благодаря ви. Това място има много различна енергия и ме кара да се чувствам много по-смирена. Добър ден, аз съм Евелина. Добър ден, Евелина. Като всеки един нормален човек, който преминава през някакви трудности, и аз съм имала дупка, в която съм изпадала. Имаше няколко човека, които благодарение на тях успях да излезна от тази дупка. Благодарна съм на тези хора, те знаят кои са. Аз съм била много слаба. Благодарна съм на децата, които ме изтърпяха в трудните ми моменти. И в този един момент съм благодарна на Даниел и Михаила, които ме приеха в тази фирма. Благодаря ви, обичам ви и съм благодарна, не знам как ще прозвучи, на силата в себе си, която успях да прескоча, да преодолея трудностите и съм благодарна, че успявам да продължавам напред. Аз си припомних момента, в който имах нужда от промяна и съм това, което съм. Аз съм силна. Добро утро, аз съм Даниел. Добро утро, Даниел. Благодарен съм, че съм жив. И ми е малко трудно. Ох, извинявайте. Благодарен съм, че съм тук и съм част от този кръг. Благодарен съм, че ви чувам. Извинявайте. Благодарен съм, че имам 3 деца. Здрави и живи. Ох, извинявайте. Аз съм инициатората нас да влезем в комуна. Ти ги мести от тази страна на тази страна. Може би малко прикалих. Няма нещо, което да хвана и да не мога да го сготвя. Я ще сготвя нея. А кой свърши работа, бе? Аз съм дал задача, че трябва да се научиш. Имам проблем с теб, като човек, с когото аз работя. Пак ще ми кажеш, че се правя на жертва. Тогава просто и приключваме. Не искам да всичко да отиде по дяволите. SOS Разтребители. Утре вечер, 20 часа по Нова.